Така, 3, 2, 1, екшън! Ставай, ставай! Ставай! Скачай! Добре се, отвързвай се. Зад зеленото ръката. Давай. Има време. Леко. Така, наместиш хубаво ръката и тогава стръгваш. Това ще е зад зеленото. Намести се, давай. Браво, Никол. Браво. Не. Върни се. Не, върни се. Нищо. Давай, газ. Внимавай само да не паднеш. Си ми добре ли си? Внимавай. Браво, добре. Готов! Трябва да ги спят. Където ти е удобно. Давай, Бончев. Анджи, че не му се държа, що? Ами да. Ева, не. Те са поредни, до тук няма нищо. Дай. По-леко. Дай малко. Добре. Но! Браво! Еха! Айде още малко, дай, Анджи! Давай. Хвърляй мой направо, хвърляй. Айде, газ! Четири. Давай. Айде! Давай. Браво, давай! Браво! Но! Браво! Давай, бе! Браво! Давай. Успееш? Браво! Давай. Малко. Айде, браво! Айде, давай, толкова влиза, давай! Давай, Тео! Отивайте по другите. Тео, концентрирай. Опани хубаво назад. Браво, Теджи, спокойно. Добре. Дишай, спокойно. Погледни си го спокойно. Прицели се хубаво, да. Да, спокойно. По-добре. Добре, да. Спокойно дишай. Просто Спокойно. давай, дишай, браво. Давай. Малко дигни. Сега ще донесе резервно. Давай, добре. Спокойно. Добре, давай. Сложи му. Все по-близо. Плес под камера. Дишай спокойно. Можеш, давай. Не дей да трепериш, успокой се. Браво. Давай, всеки се да става по-тише. Спокойно. Давай, прицели се спокойно. И децата не отсилват. Не дей да бързаш. Прицели се. А що? Пробвай да стреляш с дясната ръка. Прицели го, виж, погледни. Дишай просто. Погледни. Представи си Дидо Мартов вика на тези неща. Давай. Цел не ги правя кипата. 3 зелени мишки просто. Тео Илян е там. О, мамайко! Ико става сега. Ико става. Ева е там, Тео.
Не вярваш, че сме Браво, бе, Тео. направи 5 минути стреляне, смятам да го спра и да пусна нататък. Да се смени. Ами ако прецените, сменете се. До тук в момента е на 2 минути стреляне. Той ще пробва. Давай, давай. Тук е на 2 минути стреляне, ако искате да сменете някой. Следва. Като направи 5 давайте. минути, ще пусна следващата позиция, защото не може да седим най-много. Трябва да пробвам аз. Давай. А както се разберете? Ако не ще успееш, давай. Ще да си смятам. Добре. Браво, браво, нищо браво. Мишки! Да видим след малко. Айде да не викам на видеото нецензурни думи, че той ще го изхвъртя после. Ей, ще останеш без глава! По-надолу трябва да е. Хора, много е трудно. Да, сигурен е, ама. Аре, бе, Можеш, ай, можеш. Можеш. спокойно. Представи си Миш на Кенчо. Ела, че се заиграе! Ако се играе, ела! Човек минават много близо. Ай, ще се след малко, ей! Не го мисли. Можеш. Аз Можеш, можеш. ама. Последна минута почва от Евгения, ако стрелянето. се подпреш на масата, Я пробвай, да. Не, няма как. Няма да бъде. Спокойно, ей, сега Ари, бе, брат! ей, сега ги отсилва. Ах! Убиваш ги, давай. Спокойно, давай, прави го. Много близо минават. Много е гадно, да. 30 секунди. Добре. Давай. И трите трябва да ги оцели. И трите? Давай, давай. Аз за той питах и децата успяват. Сложната го играем. Не, децата играят децата на по-близо. Последен опит. Не знам, доста е трудно. 7, 6, Поне едно Пет. оцели, поне едно. Да сме за 4, кефа. 3, 2, 1, стига! Стига, Стига, дай топките на Габи! Давай, Габи. 5 минути играем. Много е гадно, брат. Вече Аз не няма. очаквах да е толкова. Силно! Браво! Нищо, можеш. Айде, беба! Браво е. Добре. Кой е на духането? Последна една. Давай, Габи. Можеш, Габи, можеш. Браво е! Давай! Давай, Габи! Поники! Като пантерка си. Браво, Габи, давай. Давай, Евгений. Имаш 6 поники. 2 от 2 ги вътре. правиш. 2 от 2. Можеш, брат. От другата страна. От другата страна. А, така. Много се умдухаш. Браво. Можеш. Още малко сила ти трябва да сякаш на духането, но иначе добре. Свети са гуни, свети са нас. Браво! Една! Давай, давай. Браво! Давай! Давай, Давай, давай! Брат, Бани! Дай, скачай, гол! Стой! Спокойно.
Спокойно. Не, копчката бари. Давай, Анджи! Давай, Анджи, давай, Анджи, давай, Газ! Анджи, дай. Давай, не го мисли. Внимавай с камъните долу. Дай. Давай си ми. Спокойно сега. Дишай. Разпери ръцете. Дишай. Леко. Да. Задръж. Ето ме на го. Още малко. Дръж. Стой. Добре. Ако искаш, пробвай на страни. Първи опит беше това. Наведи малко напред корпуса. Наведи. Втори опит не. Давай с ръка. Давай. Давай. Тръгнеш да падаш, просто увиси нагоре. Добре. Давай. Дай, пробвай хубаво. Ай, сега да видим. Къде? Е, там спре. Не отключва. Друг ключ! Друг ключ не става. Следващи, които ще минават през трасе. Дай ключът тук само да говорим. Браво, Ники. Хващаше. Пробвай за горната. Нищо ще по-лесно. Браво. Така, ключ. Настрани Ево, гадно. газ. Да. Пробвай. Малко води. С тафру. Чисти. Браво, Тео. Дръж. Стой. Втори опит. Пробвай само напред. Три, давай с ръка. Добре. Уй! Хора, той е абсурд! Не става! Чакай да почне. Чакай, нямаш ключ. Ще го тръгна, ето ключа. Как го хвана ли? Давай, Бончев. Смагай париците и слизай. Аз ли? Давай. Дишай. Айде, отвора се разконцентрирано. Съберете се за пазела. Анджи, ако видиш, че Давай. няма да стане, давай по-бързо се Да, фащай я горе. пробвай по-бързичко да го мине. Цак. Падай, че да се фащаш горе. Браво, давай! Две стъпа долу. Дай от камишка! Имаме минал без ръце. Дани, бягай! Вътре на маста. Бягай, Гина, бягай! На синьото ли сме или Давай, червено? сипай. Сега. Дай да видим първо. Вие не искаш елатото? Всичките 7 са Такива в... ги решавате. 2, всичките 7 са.
Еми то... Няма как да стане всички хора. Ето. Това не трябва да е квадрат. Да. Ето по-скоро ето така. Дай Не, тук не е тук. Това не е Ето така. това е тук. Да, те са надали триъгълниците си. Не, Да. не са един за друг 100%. А, да, един триъгълник там и другите две съвпадат. Да. И това горе няма как да Така ли? стане така. Или този да е така? Не. Може и той да е горе, бе, хора. Може и синият триъгълник да е горе, тук да хване тази страна. Може да. И така да хване тази страна. Добре. Да, и тези са по същия Ей, той начин. е така. Защо? Я ги върни. Не. Добре, те си може би не са един до друг. Не си сигурна. Дайте да пробваме така. Така. Другия вариант Тук е да А наредим. червения и синия еднакви ли са? да са и така в едно Тези няма така. да са. Не, няма никакъв шанс. Не са един. Ами ако този е трябва да е някъде. Не, много добре. Значи, то не е тук. Може да е така, да. Така. Няма какво друго да хване горе страната, бе. Те с дали образуват квадрат? Не. Надале. Не. Няма какво горе да хване страната, бе, хора. Може би е нещо подобно. Еми да, май точно е така, както го го сложи. Не е така. Нищо не излезе в тези силени. Вътре са. Добре. Няма всеки да пробва по един път, както мисля, че е. Давай. Вижте, тук остава. Значи там. Да, давайте пробвайте някакви неща, защото губим време. Добре, ако това е тук, това е тук. Това няма как да пасне. Ако са от двете страни. Хора, и този триъгълник им пасва страната там, според мен. Ако е червения. Според мен, Ако е червения, да. Добре, трябва да има добре. така. Я направи едната страна да е такава. Червения и синя са еднакви. не става. А не на дългата страна или отдолу. Според мен не е страна отстрани. Да, Не, вътре не трябва са. да се нарисува. Няма. Или този да е голям. Ева тук от тази страна, бе, Евгения. Да, да го оставим така в средата и да наредим около него, както тя го направи преди малко. Добре. Я сложи малкия тук. Триъгълник. Не, няма стане. Ами ако сложим тези ъгълчета тук, този... Малкия да, слушам. Малки. Ни пада, ни съвпасва, Тео. Няма да се падне. Съвпасва. Съвпада. Няма. Що не е правоъгълник? Квадрата, нали? Право, Тези вече малките страни. да са в страни, да. Предлагам като става 20 минути да дам жокер. 20 минути. Само предлагам. Няма А и не ти е към ако един. се даде някак така? Единия голям е в центъра. Да. Другия, за да Ами, се... остава, Другия, за да се събере, трябва да... Как трябва да е? Добре, значи не е Няма, не центъра. става. Да. Вариантът е да е така, ако трябва да се събере. Е така. И тук И тук е един малкия. малък. И за там няма да ни става. А, Добре, ако това е тук, Кое? това С какво ще го плътнеш? с нищо. Но този квадрат да не е в средата. Той. Ако е така, Пробвахме ли този триъгълник да е така Здраве. в средата? Не може, излиза. Не имам преди този да го махнем и този да е по средата. Не. Тук няма какво да плътне. Да, няма. а ако това виж, страната му е равна на Да. това. Да, ма и на това. Да, Добре. на това.
Е, тук един триъгълник е така. И то с големия. Добре. Стоп! Дай малки. Дигни ръцете от нас. Да, така ги бяхме сложили преди малко. Айде, начало. Да, образуват квадрат. Един голям квадрат направи просто. Си Юли го преди. Да. Не бе. Така излизат. Да. Двата малки тук и долу е другия. Не, малкият синя. Синя. Това е заедно. Тези са заедно. Ами как да ги завъртим, за да са заедно? И ако този не е тук, Ако квадрата е по средата и по него се води. надали ще е по средата. той бърка работа. Да не. Няма Сега тук с какво да това не е оплътниш. Тук няма с какво да оплътниш. Дайте да го направим тук този квадрат, дяволите. Не може да направим квадратче. Не, много голямо ще стане май. Да го сложим така. Не, това не. Кои с кои показват тук по страните? Не. Трябва да тръгнем от самия квадрат, според мен, Не, според мен. за да се случи нещо. И това последно да го сложим. Дайте по контура, както пъзел се реди, като цяло. Слагаме. И сега където остане, накрая слагаме това. Ти сега не знае никъде. И значи, Ти трябва да е център. Можем да го сложим център, така за да оплътни. Има ли такъв вариант? ето го. Не е тя. Добре, де, то също. Не. Так ми става. Добре. Ето ти не Това докосва. е страна. Да, Страна не е докосва страна. двете страни. Или е така. Тук няма с какво да оплътним, ако е там. Е, така трябва да е. И Добре, така малкият тези трябва са да е там. заедно. Този да кажем, че е така. Е, тук? И Или този Не. триъгълник. Да го обърнеш така. Същата работа. добре, да сложим триъгълника тогава първи. Който устрояваме да не И аз така го сложих. Ако е така и тези са така, Горе пак няма да стане, брат. Ние го правихме също само ще насам. Ние трите триъгълни ще добре, значи едната страна е тук. Тук няма с какво да оплътниш. Тук трябва да е център. Да се водим по него. А ако е Не така, знам, не знам. Това го правим. Той правим до сега, брат. Не знам. Я го дайте тук горе. чакайте малко. Чакам. Нищо не е спокойно се става. Да. Обратно и триъгълника. Ма вижте който триъгълник. Давай, наместете го. Край! Битката приключва. 1, 2, 3, 4 пантери! Така, няма да казвам времето, само съм ги